Не мисля, че има някой, който да не е чувал за Иво Сиромахов, но все пак да го представим. Нали, той е актьор, писател, драматург, режисьор, предполагам още куп неща. И също така човек, който с един пост във Фейсбук може да ви накара хем да се хилите 3 дни, хем да се замислите върху държавното устройство, българския менталитет и някакви много сериозни теми. Да, реално постовете ви във Фейсбук ни потикнаха да ви поканим. Да. Добре. Да. Може да се каже, че сте инфлуенсъра на Фейсбук. Ами не съм точно инфлуенсър, защото инфлуенсърите продават разни неща, а пък аз споделям идеи, които не се продават. Нали. Инфлуенсърите са по-скоро хора, които отиват някъде, снимат се, казват, аз си купете това кремче тук, много е хубаво. Аз ще изкараме ни пари. Купете или отиват някъде на някой курорт и там вече също обясняват колко е хубаво, докато аз го правя, така се каже, с идеална цел. Не печеля от това никакви дивиденти финансови, даже често си навличам омраза, агресия, грубости, но го правя, защото смятам, че по някакъв начин човек трябва да провокира. Трябва да караш хората да се замислят, да не върват се в клишетата, в това, което има удобно. Точно за това си говорихме, че освен, че качвате постовете, отговаряте и на коментарите много често. То много, значи на една публикация, отдолу супер много, нали, хейт, така. И само чета как пишете. Не си хабете нервите, няма кой да ви ги върне. Така, това е най-забавната част. Отговаряш на коментарите. Всъщност най-голямата радост от цялото това общуване е да виждаш как някакви хора по неизвестни причини се напрягат от това, което си написал. Разбира се, повечето хора така си карат по някакви клишета. Знаете ли, вече има много стандартизирани отговори в Фейсбук. Да кажем, някои пишат, който разбрал. Нищо не означава. Това е една безсмислена фраза. Но аз като я прочита, винаги оставам с усещането, че нещо не съм разбрал. Кой е то, който разбрал? Това идва от английски if you know, you know. Точно. If you know, you know. Да, както от английски идват и други глупости, като да кажем my all, което тук се превежда като моето всичко. Е трогателно просто. Това също е много смешно. Всеки път, като споменете за майките, как говорят за децата си, като кажете моето всичко. Да. И е много... За тях това са техните всичка. Да, но... Откъде ще започнем? Ами, ние по принцип сме си подготвили някакви въпроси. Чудесно. Така. Айде да видим. Но те са така по-сериозни има, добре. А не искаме разговора да е съвсем сериозен. Добре. Така че... Ако искате, вие ми задавате сериозни въпроси, пък аз ще отговарям забавно или обратното. Вие да ми отговаряте за забавни въпроси, аз ще отговарям сега. Да. Най-важният въпрос, откъде време за всичко? Да. Откъде време да правите постовете всичко, което 6 пъти на ден. Как изглеждате, като ги пишете тия постове? Къде си намирате? Аз не отделям повече от там 2-3 минути не сядам 2 часа да мисля един пост. Просто нещо сега да ми го написвам. Но общо взето не ми отнема много време това. Пък и аз съм организиран човек, поради това, че винаги съм работил на няколко места едновременно, още от 18 годишен, когато станах на 18 години и си казаха, вече не ми е удобно да викам тате, дай 5 лева, дай 10 лева. Млад съм, здрав съм, имам 2 ръце, 2 крака, мога да работя, нали така. И почнах да работя, всякаква работа съм работил. Първо миех вагони на Централна гара, плащаха тогава 10 лева на измит вагон, което са днешни пари, може би 100-120 лева. Абе добре беше. Добре, да. Може би повече, отколкото ви плащат 7-8. Ами, със сигурност. 7-8 не е добра база за сравнение. И после продавах вестници на кръстовищата, имаше тогава. Вечер излизаха първите тиражи на вестниците и ходихме в печатницата, взимахме и продаваш на кръстовищата. Хората купуваха вестници тогава. След това работих като барман известно време. Изобщо никога не съм спирал да работя. Защото първо това ми е дало самочувствието, че си изкарвам парите сам, не трябва никой да викам дай тук, дай. И второ, защото в последствие пък, когато вече започнах да работя неща, които ми харесват, открих, че това може да бъде удоволствие и че това може да бъде по някакъв начин да те кара да се чувстваш пълноценен, да те кара да се чувстваш полезен дори. И
ето и сега в момента четири неща едновременно правя. Освен, че водя шоуто на Слави в телевизия 7-8 всеки ден, пиша книги, имам частна продуцентска театрална компания, заедно с един млад режисьор Златомир Молдовански, с която правим театрални представления, аз пиша пиесите, той ги режисира, двамата ги продуцираме. И отделно водя и курс по творческо писане онлайн. Така че харесвам и да правя различни неща, защото по никакъв начин така не попадам в рутина. Всяка една работа, когато вършиш само нея, тя води до рутина и по някакъв начин те ограничава. Започваш да мислиш, че извън нея няма нищо. А пък когато правиш 4 неща едновременно различни, всяко едно провокира по различен начин съзнанието ти, да мислиш в различни посоки и това е много, как да кажа, много стимулиращо и много освежаващо. Това е думата. Аз Добре. спомена. Да. На мен ми е интересно. А защо не се казва шоуто на Иво Сиромахов? Защото то така си върви. Това е марка. Сега едно на Кока-Кола да смениш името или на някаква такава голяма марка. То си е шоуто на Слави, върви си от много години. Пък и това име все още крепи в мен плахата надежда, че някой ден титуляра може да се върне и да ме отмени. Защото аз не искам да бъда водещ. Правя го, така да се каже, от зор, защото няма кой. Трябва някой там да води. Но в крайна сметка другите неща са ми по-интересни. Но наистина, аз примерно вас ви открих точно когато започнахте да водите това шоу, защото нали, ние сме сравнително млади хора и гледате телевизия. Аз не, честно аз не. казано, да, когато... Аз съм удивен, защото видях- младите хора не гледат телевизия. Четем по Да, Фейсбук. но наистина аз си мислех, че това е шоуто на Иво Сиромахов. Си Да. викам, то преди имаше шоуто на Слави, сега има ново шоу, нали, водещи Иво Сиромахов и той е душата на шоуто. Аз не... По-различно не е, го виждам. разбира се, защото всеки водещ някак си моделира шоуто по своя образ и подобие. То няма Да. как да е друго. Нали? Аз каня хора, които на мен са ми интересни, водя разговори по теми, които на мен са ми интересни. Всичко е различно, но запазената марка си е запазена марка, пък и хората гледат и казват, няма ли да се върне Славито? Айде, чакаме го и аз го чакам също. Мисля, Дано. че ще продължите мисълта с хората, гледат и си казват, ето колко прилича на Слави. Почти същото. Ами, не знам отстрани как изглежда. Приличам ли? Има нещо. Може би, не знам. Все пак толкова години сме работили заедно и влияем си по някакъв начин хората, когато сме заедно. Мисля си, че сме много различни като възприятие към света, като светоглед, но може пък и да има общи неща. По Вие принцип, ще кажете. да, много... да ви върна малко. Много Да. се радвам, че споменахте как сте работили на различни места. Да. Защото, нали, подкаста ни е малко така кариерно ориентиран за млади хора. Добре. И, нали, точно това беше един от въпросите ни за... пак го обвързваме с онзи пост, който бяхте качили за момчето на мама, Да. който не подхваща нищо, търси себе си. Но вашия пример много добре илюстрира как реално вие сте намерили нещо, което ви харесва малко по-късно, нали, първо. Да. Много хора, не знам така ли ги възпитават родителите им или пък те от някъде започват да си мислят такива неща. Много хора се самозаблуждават, че може да има бърз успех. И дори си така, виждам около мен хора, които смятат, че могат да забогатеят утре до обяд. Даже утре до обяд е късно, ако може днеска до вечера, защото утре до обяд вече. Няма такова нещо. Не съществува такова нещо като бърз успех. Може би ще кажете лотарията. Нали? Някои хора търкат талончета, искат по този начин да забогатеят. И ще дам един много интересен пример. Мой приятел беше направил документален филм за всички тото-милионери от 90-те години. Всъщност, те бяха 6 или 7 човека тото-милионери и той снима всеки един от тях, които успя да намери, защото 3 от тях бяха безследно изчезнали. Оле, някой роднина се Другите 3 или 4
той ги беше заснел и на всичките живота им протича по един и същи начин. След като спечелят джакпота, първото нещо, което правят е да напуснат жена си. Първото, още същия ден напускат жена си. А защо всичките са били мъже? Така се е случило, защото мъжете по принцип играят тото. Жените по-малко играят тото. Жените не вярват в това. Да, така е. Те са по-земни, по-разумни и някакси няма да се фърлят. Като жена да върти машинки в казино. Аз не съм виждал. Аз не съм виждал. И тотото аз не съм влизал в казино, но не си го представям. 90% мъжко занимание. Да. И след като зарязват жена си, почват, разбира се, да живеят много на широко, да пилеят пари, за глупости, разбира се, сладък живот, барове, различни жени, почват да играят хазарт в един момент, защото искат да вярват, че им върви, защото са спечелили веднъж джакпота, значи то ще продължи да върви. В един момент натрупват дългове, не само, че си изхарчват всичко, но натрупват и дългове и някои от тях стигат дори до самоубийство. При всичките върви по един и същи начин, което означава, че когато човек не е изработил парите си, когато той не знае цената им, той не знае какво да ги прави. Да, така е. Да. Тоест, дори лотарията няма ти реши проблемите. Ти ще бъдеш след една година по-зле, отколкото си бил преди да спечелиш големите пари. Докато ако си някакси по-разумно устроен и виждаш, че няма бърз успех и че нещата стават с натрупване, тогава ти си склонен да полагаш повече усилия в една област, целенасочени усилия, ежедневни, упорити, много често неприятни, но трябва да го правиш, ако искаш да станеш добър в това, което правиш и да постигнеш някакъв успех. Нали? Има една американска теория за 10 000 часа, че ако вложиш 10 000 часа труд в каквото и да е, ще успееш. Аз сега така като гледам назад във времето, аз тия 10 000 часа ги правя за около 3 години. Значи съм вложил, може би, над 100 000 часа в нещата, които правя. И тогава няма начин да не се получат нещата. Докато бързи успех до голяма степен, между другото и телевизиите са виновни за това, че налагат един такъв модел. Да речем тези реалити формати музикални, в които се явяват наистина талантливи хора на вашата възраст, понякога и по-млади. И виждаш, че имат талант и сега някакво жури седи срещу тях и им казва: ти може станеш световна звезда, новата Бионс, новата Джей Ло, новата Мадона, новия Майкъл Джексън. Говорят им тия неща. Тия деца, те няма как да преценят, те, като слушат такива неща, изречени от авторитетни хора, от авторитетни музиканти. Те им вярват. И изведнъж свършва формата. По време на формата всичко е прекрасно. Те ходят, пеят, по улиците ги спират хора, взимат им автографи, правят си селфита с тях. Свършва този формат. И българския Майкъл Джексън и българската Бионс остава на улицата. И няма кой да се сети за нея след 2 седмици. Всички са забравили вече. Защото Майкъл Джексън, за да стане Майкъл Джексън, от 5 годишен е работил милия по 8-10 часа на ден, е пял и репетирал, не е имал детство. Бионс, всичките те, зад таланта им, зад успеха им, стоят хиляди, десетки хиляди часове труд. Това никой не го казва на тия деца. И е престъпление, че не им го казват. Защото това е истината. Ако искаш да успееш, работиш. Ако не, седиш и чакаш джакпота. Да, защото наистина това е част от менталитета на българина. Сякаш повечето са така, нали, да не се мине много, да не... Аз си мисля, че е въпрос на възпитание. Може би да, но... Но може би и средата е така. Защото излизаш на улицата, гледаш хората са по кафенетата. Да. И кажеш му: ела да работиш нещо. Какви пари ще ми дадеш? Чакай, аз съм те видял какво можеш. Дай да видя какво можеш, как работиш. Тогава ще говорим какви пари мога да ти дам. Аз от 3000 лева на месец не почвам, не пипвам. По-добре си седа тук на кафето. И сега кафето обаче и мрънка. Това нищо не става от тази държава. Всеки иска да бъде шеф. Да, всеки иска да е шеф. Че виждате сега. В момента 30 000 души има кандидати за общински съветници. Разбира се. Си сметка.
Вие може ли да си представите как изглеждат 30 000 души? Виждаш ли Не, не колко мога. способни хора? Аз не мога да кажа. По-голямо от Смолян. Само Да. 30 000 души, представете си, това е стадион Васил Левски, пълен догоре. Всичките тия хора искат държавна службица. Те не искат да работят. Те искат Иронично, нещо. виж колко опитни хора са. Много Ами, да знаеш. Те да бяха. Колко ангажирани хора. Но може ли това да е най-желаната професия в България? Значи за други професии сега, търсят се лекари, търсят се инженери. Ма това трудно Няма- да се постигне в принцип. Да, Така че... докато тия и всеки, има и нещо друго, всеки си мисли, бе, аз ставам. Какво толкова? Виж тия деца в момента какви тъпаци са. Бе. Аз ли съм всички по-зле си от тях, бе? да. Аз съм тъп, ма не чак толкова. Това Що е да не стана? статистическия Две човек. професии, общински съветник и IT в манастирски ливади. Да речем. Или сега даже някакъв ми пише там в Фейсбук и казва, не сте прави, господин Сиромаков. Какво ще правим без общински съветници? Ами, ако ги няма общинските съветници, кметовете сами ще разпределят баницата. Значи за него общината е баница. Кой влиза там, защото иска да е до баницата, бе, иска да обреже парче и да го изяде. Искате да него. Добре. И после се чудим защо не върват нещата ми. Защото вижте какво е политическото мислене на хората. Вижте как те си представят обществената работа. Като баница. Бе, грабиш. Да, грабиш. Все едно може И да се затова, даде всичко. и понеже Лепира, я да. виждат като баница, нормално е пък на 30 000 души да им се даде баница. Какво? Да. Гладни са. Ами, ти чете повече за политическото образование, ако искаш. Ами Да. да, реално в една от публикациите, в която опитвате да популяризирате българската литература накратко, Да. казвате, че учениците са апатични във връзка с това, че се правят много промени в образованието и така нататък, които реално всички сме ученици и знаем, че са несъществени. Абсолютно несъществено. Да, Те са козметични. Да, абсолютно козметични. А някакси се пренебрегва това важните неща, като това, че повечето българи дори не знаят за какво гласуват, като отидат да гласуват. Не знаят каква е ролята на министър-председателя, не знаят каква е ролята на министрите. Имате ли в училище предмет гражданско образование? Имаме, да. Кажете ми за него. Така, значи, Да. В кой 11-12 клас 11-12 се изучава. да. Като, разбира се, тук като гражданско образование вече е много широка темата, защото в някои часове може да те учат на това какви видове гласуване, нали, мажоритарно, Така. нали, всякакви такива Базови знания базови за знания демокрацията, за как демокрацията, за държавата. Да. В други часове пък може да се дискутират някакви философски теми, които, Казуси, да. да, които са базови казуси за ако нещо се случи, какво е съответното и Това е някаква добре. значи, Ми шантаво звучи е, добре. шантаво е това, че не е до някаква степен унифицирано, защото накрая едни излизат с представата, че всичко е до казуси и не знаят как функционира демокрацията. Разбирам. И И все пак, нали имате някакъв учебник там по гражданство? Няма. Да. Няма ли учебник? Няма учебник. значи, Точно има това ще да кажа, че учебници. много Има зависи учебници, до да. училището и преподавателя. И учителя. Да. Да. Понеже- Всеки се избира, да. Например, на нашия випуск миналата година едната госпожа беше госпожа по география, нашия господин е по философия главно, мисля. Така. И се правят много това е различни гражданското неща. образование, го преподават учители, Да. които по принцип преподават нещо друго, така ли? Да. Да. Да, например, Разбирам, философия. Да. разбирам. Да. И също така се разглеждаха някакви съдебни казуси. Да. Като това, нали, дават ни едно престъпление и трябва ние като съдии да решим дали това е преднамерено, дали не е, дали е Виновен или невинен. непредумишлено. Да. Да. Това е смислено И също. това е смислено, да. Да. Вижте как и в щатите тази система с журитата. Там журитата са от случайни граждани, които се избират по жеби, 12 души. И за американците е голяма чест да те изберат с такова жури. Там отиваш и да отсъдиш guilty, not guilty. Нали? Да. Всъщност съдята решава, но журито има тежката дума. И това са хора, които те не са юристи. Да. Те са случайно избрани, но все пак те имат преценката за добро и зло и именно това, което вие учите в... Аз питах нарочно за дали има учебник по гражданско образование, защото Христо Тодоров е написал много хубав учебник. Той е преподавател в Нов български университет и учебникът му наистина е забележителен и не знам сега в кои училища го има, в кои го няма.
Но доколкото разбирам от това, което ми казвате, всичко е въпрос на импровизация. Да. Това не е добре. Точно и не е добре, че вече ние сме 12-ти клас, повечето нас могат да гласуват. Да. И все още имам страшно много съученици, които нямат представа за какво гласуват. Да. Което моят вод и вашия вод имат една и съща тежест при Точно така. изборите. Да. Аз съм давал този пример много пъти. Ако излезем на улицата и питаме 10 души каква е функцията на главния прокурор в нашата държава, 9 няма да знаят. Или ще имаме 10 различни отговора. Да, и 9 от тях ще са грешни. Един може би горе-долу ще знае, но всъщност ние нямаме като общество базова представа за това как работи държавата, как трябва да работи правосъдието. И оттам идват проблемите вече и с политическата представителност. Ние обвиняваме политиците, но те са наш избор. Те са проекция на общественото невежество и на това, че ние самите не знаем кого трябва да изберем и как да ги изберем. А по принцип в училище има един проблем, че те казват, че май не е позволено да се говори по политически въпроси и някакви Това е голяма неща. глупост, ако наистина е Което е забранено. доста Защо да не се тъпо. говори по политически въпроси? Това е като да си част от съдебната власт, да не се сливат властите, но да си част от съдебната власт и да не можеш да взимаш политически решения. Защото всичко е до представи, нали? Няма неполитическо решение. Всичко е политическо. Да, в живота, защото абсолютно всички имаме желание, някакви перспективи и то абсолютно всичко се наглася в политическото. Да, така е. И в крайна сметка, наистина, колкото повече се самообразоваме, толкова по-добра ще става политическата класа. Те са скачени съдове. Значи, няма как невежите избиратели да избират добри политици. И обратното, ако избирателите са грамотни, образовани, ако са научени да мислят за избора си, а не да го взимат емоционално, защото изборите в България винаги са емоционални. Не само в България, изобщо по света емоциите много силна роля играят, но все пак, ако към тях прибавиш и малко разум, нещата ще изглеждат по-добре. Интересно ми е, тъй като имаш една публикация за документалният филм "Моралът е доброто". Да. И сега говорим за образованието. Така, до някаква степен обвързва ли се моралът с образованието? Защото аз, например, съм 12 клас, миналата година учих Андрешко. Там се обсъждаше точно нали, как един от града с авторитета, с държавата, с реда идва, докато нормалният селски човек мисли доброто за собствените си хора в селото и това се поглежда като моралното. Има ли някаква свръзка между това, което ще бъде морално и образованият човек? Образованият човек може да вземе такова решение, което може да наречем морално. Образованият човек може да бъде и неморален. Са много образовани хора, които са неморални. Абсолютно. Това са две различни неща. Дори, така, може би най-големите злодеи в историята са били образовани хора. Не може да направим пряка корелация между двете неща. По отношение на Андрешко, да, там моралният казус е сложен, защото от гледна точка на бедните хора, Андрешко е герой, той спасява съселници. От гледна точка на нормалните правила и реда в държавата, той е един бандит, един престъпник. Така че надявам се, че в часовете по литература не дискутирате какъв е Андрешко, ами гледате по-скоро хубавия разказ на Елин Пелин, защото пък Елин Пелин е майстор, успява да създаде ето една такава история, която, кажи си ми сега, кой е прав. Майстор на кратки разказ. Нали? Така че моралът и образованието са две различни неща, но само по себе си образованието е нещо добро. Тоест, то е част от доброто, ако го разглеждаме така като едно по-голямо понятие. Споменахте, че правите курс за творческо писане, точно така. Да, там предполагам има предимно млади хора. Не, има хора от всякаква възраст и между от цял свят. Българи, разбира се, но които живеят на различни места по света и са на всякаква възраст. Хората, по-скоро курсът е насочен към това да ги учат да разказват истории. Как се разказва една история, защото нашия живот, независимо дали пишем или не пишем, винаги е свързан с някакво разказване на истории, всяка професия.
Значи там може да сравните отношението на младите хора и на по-опитните към работата си. Не мога да правя такива обобщения, защото хората, които идват и се записват на този курс, всички са мотивирани. Не са... Може би, защото си плащат. Аз винаги съм вярвал в платеното образование, защото някакси човек е по-мотивиран, когато знае, че си го е платил и иска да вземе повече срещу това. Докато ако беше безплатно, едва ли щяха да са толкова надъхани. Но виждам, че така хората, които идват и се записват, наистина искат да научат нещо. И на мен ми е много приятно, че мога да им го дам, защото когато аз се учих да пиша преди 25-26 години, защото аз започнах да пиша в по-късна възраст. Не ми е било така от дете, от ученик да съм пишел. Аз почнах чак след 27-28 да пиша. Но тогава, когато се учих, нямаше кой да ми каже. И аз трябваше да се уча сам на принципа на пробата и грешката. Пиша го, виждам, че не става, опитвам пак по друг начин. И виждаш, че има някои неща, които са си част от занаята. Нали? Както когато се учиш да свириш на цигулка, някой трябва да ти покаже как да държиш лъка, как да го движиш по струните. Когато се учиш да рисуваш, някой трябва да ти покаже как се смесват боите. Има си техники във всяко едно изкуство, включително и в писането. Има техники, които аз съм ги учил сам, защото нямаше кой. Просто трябваше сам да ги. Сега вече ги знам. И знам така, че могат да спестя на хората това време, което аз съм прекарал в това да си блъскам главата. Те могат да го съкратят, като им кажа, не прави това, защото няма да стигнеш до никъде, прави това и това. И всъщност това правя. Предавам моя опит на писач на хора, които имат желание да се научат да пишат, да се изразят по-добре, да разказват. А зад вашите произведения, нали, у майки ни, тази велика книга, която наистина не съм чела цялата, но съм чела някои откази и се чудех много дали има вдъхновение, дали има прототипи реални на тези хора. Да, всичко в моите книги е по действителен случай. Аз почти нищо не си измислям, защото около нас има толкова много типажи, толкова много шарени хора, необичайни хора, че просто е достатъчно да ги наблюдаваш. Да. И да записваш това, което биха могли да направят, разбира се. Нали, поставям ги в ситуации, които аз си измислям и може би до известна степен и хиперболизирам тяхното поведение, но всъщност това тръгна от един лав на моя приятел Боби Лазаров, който е синоптик в BTV. Разкошен човек, много добър мой приятел и много го обичам и с фантастично чувство за хумор. И като си говорихме с него от време на време, и той се викаше, сега майки ни, тук лютеница. Той ми пробута този лав, че нали, за тия момичета, дето се снимат в Инстаграм с, не знам си, и примерно тя е на Малдивите. Той вика, да, и след 2 дни ще се върне и ще ходи у майки ни, да е нали, лютеница. Такива неща. И мен ми става много смешно и си казах, това, пика я да видя, аз може ли нещо да направя, някакъв сюжет да измисля. И написах нещо. Беше кратко, може би около 300-400 думи. Пуснах го във Фейсбук и изведнъж отдолу стана умница. Почнаха коментари и това. Хората започна да ври буквално пред мене, пред очите ми. И виждам, че нещо съм докоснал някакъв нерв. Нещо вярно има в това, което пише. И почнаха сега майкини, това, войнини. И вече се дойдоха и други персонажи, войнини, какини, донкини. И стана малко така. И си казвам, добре, какво ще стане, ако отидат, да кажем, в Щатите, в Ню Йорк. Там, Меланини, Тръмпини, неща. И видях, че имам огромен потенциал в тази история и че тя всъщност е много близка до хората, до нашата народопсихология, до нашия менталитет. И си казах, това трябва да го развия. И така ми дойде всъщност идеята да разкажа историята на майки ни, което в двете книги всъщност разказват 365 дни от живота им. Всеки един ден от годината е една отделна история, така че това са всъщност 365 истории от живота на майки ни. И аз останах с впечатление, че те са разделни истории, защото всяка има те са фрагментирани. Може да се чете, да се казва отзад напред, отпред назад, произволно, където отвориш. Всяка история си има начало и финал. И тя си е завършена. Също много верни неща има вътре, спрямо от това как, например,
Това също беше от по-скорошните постове. То е част от книгата, предполагам, за това как са срещнали там някои от панелистите някъде и после хората почват да казват, ние вече познаваме с него, не знам си какво, част сме от шоу-бизнеса. Точно така. Докоснахме се до шоу. Точно Да. така, И това е много странно, защото нали, то е нормално да се види някой известен човек на улицата, той си е като всички, нали? Обаче Особено в България имаме толкова известни хора. уж известни, Металфа, нали? Ама в София е така. Иначе като, да кажем, като отида извън София някъде, тук в София като вървя по улицата, никой не ми обръща внимание. Ама като отида някъде извън София, хората ми се радват. И приятно е между другото. Сега не мога да кажа, че не е приятно, защото ми се усмихват, което значи, че може би съм предизвиквал в тях някакви положителни емоции. Не ми се случва до сега да ме псуват. Но е странно как всички искат да се нарекат, че са известни по някакъв Да, начин. известност, да. Не знам с какво ги привлича. До някаква степен тук в София толкова вече се нагъчкваме, че по едно време не обръщаме внимание на кой седи до нас в метрото. Така. Тук като хората на село абсолютно всички се познават и... Да, по друг начин, по-сърдечни са и отношенията, по-непринудени. И това до голяма степен е приятно. Но какво известността? Защо толкова е... Тя е надценена много. Защо толкова хората се стремят към нея? Аз наистина не мога да си обясня. Аз вярвам, че всеки мисли, че има нещо много важно да каже и си мисли, че като е известен, ще го чуят всички. Да. Може би заради това толкова хора искат да станат общински съветници. Не, там е заради баницата. Там е баницата е водещата. Защото кои общински съветници са известни? Ами кажете, знаете ли един известен общински съветник? Те са дълбоко неизвестни хора. Да, наистина. Аз, понеже разбрах, че сте започнали на 27 горе-долу години да пишете, какво ви вдъхнови? Как решихте да се занимавате с това? Съвсем случайно беше и пак беше до известна степен от зор. Защото точно бях завършил, аз завърших надфис театрална режисура и бях започнал да работя в театър и това беше 96-97 година, най-гладните години. Какво да ви кажа, в театрите тогава влизаха 10-15 души публика. Хората нямаха пари за хляб, къде ще отидат на театър. И понякога беше даже потискащо, защото актьорите на сцената са повече от тия толкова от салона. Сега е смешно, обаче тогава изглеждаше наистина тягостно. Това нещо. Представете си какво е да играеш пред 10 души в залата. Много тъжно. И парите, които тогава взимахме, беше някаква хиперинфлация. Аз в един момент видях, че тия пари, които получавам от театъра, не ми стигат дори да купя памперси на сина си. Той беше тогава на една година. И си казахме, това не може да продължи така. Просто аз не мога, как детето си да не мога да изхраня. Аз нещо трябва да направя. Абсурд. Много обичам театъра, много ми е на сърце, обаче не мога да жертвам семейството си заради това да седа там и да мизерствам. И реших, че нещо трябва да направя, трябва да си сменя работата. И обаче се чудя какво да е. Нали? Междувременно си работех всякаква пак друга неквалифицирана работа, като вестникар, като барман, даже по едно време имаше тогава такива клубове, в които даваха видеокасети под наем. Това е нещо, което изчезна. Няма за живота, защото кой ще гледа? Вече то няма и видеокасети. И беше много популярно това. Във всеки квартал имаше такава малка видеотека и аз бях в един гараж, там давах такива видеокасети под наем и това беше най-хубавата работа, защото идват хора, първо там взимат филми и даваш им, обаче гледаш филми през цялото време. Ти имаше сигурно в видеотеката имаше над 1000 филма, аз ги изгледах всичките. Пей сърце. Тогава, между другото, понеже беше всичко в зората на зората и тия филми повечето бяха пиратски. Кой ще ти плаща права? И бяха озвучавани в някакви мазета от някакви хора
И няма да забравя, имаше един, който озвучаваше 50% от филмите. Малко като сериалите по BTV. Да, само че този човек, дето ги озвучаваше, той озвучаваше сам всички роли и беше с тежък източен акцент. И си представете, нали, започва филма и той казва: Батман, човека приде. Или излиза заставката на 20th Century Fox и той с такъв равен глас чете: Лисицата на 20 век представя и казва заглавието. Безумно, обаче нямаше кой да ти дублира един човек, беше за всички филми. Няма значение, филмите бяха забележителни, много неща. На въпроса. В театъра не върви, аз работя вечер като барман, като във видеоклуба, какво ли не, и пак не ми стигат пътя. И си казах, трябва някакво генерално решение да взема. Не може да продължа така. И един ден на улицата ме среща една моя позната, която беше заместник главен редактор във вестник 24 часа, и казва: Иво, търсим човек за вестника, който да пише политически фейлетони по актуални теми, всеки ден нещо смешно. Познаваш ли някой? Ти познаваш доста хора, който може да пише така смешно и забавно. И аз казвам: да, аз съм този човек. Абсолютно безотговорно. Страхотна реклама. Да. Как ти пишеш фейлетони, викам. Всеки фейлетони съм писал. Да хванеш възможността. Не, аз лъжа безобразно, не хваля, аз лъжа. Да. И казвам, писал съм много фейлетони, ама не ги публикувам, защото съм скромен. Да, в едно чекмедже си ги прибирам. Да. Тя казва: чудесно. Ела утре на среща с главния редактор и донеси си направо най-добрия фейлетон. И много искаме да назначим такъв човек. И аз тръгвам да се прибирам и си казвам: защо излъжах? Трябва да пиша, аз не знам как се пише. Какво ще стане сега? Прибрах се, извадих една стара пишеща машина, почнах нещо да тракам по нея. Но аз не знам как се пише политически фейлетон и изпаднах в ужас. Защото пиша, то ми се струва глупаво, нищо не излиза. И викам: край. Обаче пък съм обещал, че на другия ден ще отида във вестник. Да. Имам среща с главния редактор, уважаван човек. 11 часа. Ме чака. И казвам: ето пък, това ще ми е за урок, че човек не трябва да лъже. Ще отида там, те ще разберат, че съм измамник, ще ми изхвърлят с унижения. И ето, да ми е за урок. Аз си изпия горчивата чаша до дъно. И отивам там. Нося едно листче тук в ръката. С този злополучен фейлетон, който цяла нощ съм мъчил. И накрая нищо не излезе, разбира се, но все пак имам нещо. Да не отида пък с празни ръце. Отивам, така ми трепери ръката. Да. И тази моята позната казва: добре ли си? Добре съм. Влязох при главния редактор и това още повече почна да трепери. И той каза: Иво, искаш ли да пишеш политически фейлетони? Казвам: искам. Така, добре. Аз ще те науча, не ме интересува какво си писал преди. Въобще това няма и да го погледна, защото знам, че не е това, което ми трябва. Мен ми падна камък от сърцето и всъщност започна той да ме обучава. И аз започнах така в продължение на 3 месеца. Всеки ден пишех по някаква актуална новина. Ходех при него, той драскаше с един молив, показваше ми кое е добре, кое не е добре. И за 3 месеца нищо не ми публикувах. Това си беше нещо като сухи тренировки. Чак след 3 месеца вече каза: готов си, давай, засилвай го във вестника. Пуснах го, след 2-3 дни още един. И така някъде за 1 година, може би съм публикувал над 100 такива фейлетона. Видях, че се получават. Видях, че хората ги харесват. Започнаха, имах обратна връзка, че хората им се радват, което е най-голямата награда за един пишещ човек, да вижда, че това, което прави, има отговор. И така тръгнах всъщност в писането. То тръгна от една лъжа. И от една сложна икономическа ситуация, в която бях попаднал. Във вестника ми предложиха, разбира се, много добро заплащане. Вестниците тогава бяха на върха. Правиха тиражи по 300, по 500 хиляди броя на ден се продаваха вестници. Хората сутрин, като слязат от спирката на автобуса, се нареждаха на опашка за вестник. Да. Купуват си вестник.
Защото това беше единствения начин да разбереш новините. Нямаше интернет, пък да чакаш чак до вечерта по телевизията, какво ще кажат. Ти представи си сега да плащаш всеки ден в Инстаграма да си преглеждаш или пък във Фейсбук. Да. Но беше златната епоха на вестниците. Те бяха тогава наистина много силна медия, много влиятелна медия. И всичко, което съм научил за писането, съм го научил през тия 2 години във вестника, защото първо там ритъма на работа е много динамичен, всеки ден ти до 6 часа трябва да си готов с целия вестник. Какво да се сложи на първа страница, какви заглавия, как да се подреди въобще вестник, кои са важните новини, кои са по-маловажните. Трябва да се взимат много решения и трябва да се взимат бързо. И в 6 часа, когато започва вече всичко да трябва всеки момент от печатните да звънят и казват дайте вестника, и в дежурната стая, в която всичко това се сглобяваше, ставаше като кошер. Почват да влизат хора, излизат, повишават се тон, защото адреналина вече е много силен. Дай ми това! Тук какво става? Имаше един от така по-старите заместни главни редактори. Много спокоен човек. Бате Петю. Седи така гледат тази лудница. Кротък и казва, аз от 30 години съм във вестник. Не е имало случай вестника да излезе с празни страници. Може да са някакви глупости вътре, но все нещо ще има. Не разбирам защо е това напрежение. Така ли беше в шоуто на Слави? Все пак всяка вечер 19 години. Ами то първо беше хъшове, когато аз отидох. Беше първо седмично. Само в неделя и след това трябваше да го пренастроим от седмичен формат към всекидневен. И да съответно така да се каже, да работим 5 пъти повече, да произвеждаме 5 пъти повече телевизионен продукт. И да, то се работи на същия принцип, по който се прави вестник. Всеки ден трябва да е актуално. Виждаш кои са важните теми, виждаш какво трябва да направиш. Разбира се, от сатирична гледна точка, защото основното нещо в шоуто на Слави е политическата сатира. Нещо, което мога да кажа за всичките тия години, май само ние успяхме да правим, до известна степен също и господари на ефира. Но това беше. Интересно ми е, тъй като ти до някаква степен си започнал това с менторската степен, когато си писал точно тези фейлетони на политическа сатира. И ми е интересно, например, за 7-8, за шоуто на Слави, реално някой има ли, който да менторства? Например, Славин, аз не знам родил ли се шоумен или не, но има ли някой, който да помага да казва така, не, така, да, както при тебе е било? Нямаше кой, защото ние прохождахме в този занаят, нямаше от кого да го научиш. Айде във вестника, вестници излизат от 100 години, нали? Но този тип шоу в България се правеше за пръв път. Ние нямаше от кого да се учим, трябваше сами да се учим. И не е имало кого да питаме. Гледали сме какво се прави, разбира се, в такъв тип американски шоу програми, защото този формат е изцяло американски. Да. Не сме го измислили ние, не сме открили топлата вода. Имаше тогава Джей Лено, имаше Летърман, по-късно се появиха вече и много други, но общо взето то се прави по един кълъп, по една матрица. Разбира се, някъде няма актьори, при нас има и актьори. Някъде ролята на бенда е по-скоро като фон, при нас бенда е жив участник в действието. Тоест, хем гледахме какво правят американците и се опитвахме да вземем най-доброто от тях, хем използвахме пък нашите възможности и нашите предимства, защото пък имаме, оказа се, че имаме добри актьори, оказа се, че имаме добри музиканти, с които може много неща да се направят. И развивахме онова, което смятахме, че е добро и че сме силни в него. И разбира се, проверявахме всеки ден и реакциите на публиката. Нещо, което съм си мислил, между другото, от една... Така обсъждаме публикациите във Фейсбук, вече няколко пъти го подхвърляме. Една моя любима ваша публикация, всичко около нас е грозно, беше предимно свързана, нали, и сгради, и всичко като цяло за обикалящия свят. Откъде идва мотивацията за всички те? Какво
Какво води до това да ви дойде идеята за една такава публикация, да го кажете просто? Да... Аз много пътувам по света. Това ми беше мечта, когато бях дете. Си казах, може друго да не направя, но искам да пътувам много по света. И тогава, когато бях малък, ми се струваше, че никога няма да се сбъдне това, защото аз съм расъл в комунизма и тогава беше невъзможно да се пътува. Страната беше оградена с едни високи телени мрежи. Не за да не влизат хората, за да не излизат от нея. Да. Ти си като в един затвор. И ако тръгнеш да пътуваш, пък трябва изходни визии от МВР, пък след това други визии. На практика беше невъзможно. Обаче вижте как се стекоха нещата. Изведнъж се оказа, че можем да пътуваме и аз просто се възползвам максимално от това благо и общото всичко, каквото изкарам, го влагам в пътуване, защото това ми носи щастие, това ме зарежда с енергия, с идеи, да виждаш други светове, други хора, други култури. Много е хубаво. И когато пътувам, да кажем, в една страна като Италия, виждаш, че всичко е много красиво там. Дори в най-бедните части на Италия, които са по-бедни, отколкото са тук нашите бедни квартали, но и там хората, да, къщите са вехти вече, нали, понапукала се мазилката, обаче виждаш, сложили на всяка къща някаква малка статуя, площадче, има фонтан на него, какви цветенца по прозорците. Имат потребност да им е красиво. Разходете се сега тук, в този квартал, прекрасен, в който сме. И няма да искате да поглеждате сградите, ще гледате надолу, защото са толкова грозни. Дори новите не са красиви, няма естетика в това нещо. Новите са основно най-грозни. Да, и това е. И тук проблема е, че някой, този, който си е построил, той иска така да му изглежда. За него това не е грозно. Той така си представя красотата. Всякаква липса на естетика. Да. Това много ме потиска, защото красотата ражда красота. Не случайно най-великите световни модни дизайнери, всичките са италианци. Що са италианци? Защото са раснали сред тази красота. Гледали са хубава архитектура, гледали са хубави картини. И това нещо няма как да не ти повлияе. Докато тук, като ходиш, какво ще видиш? Какво ще научиш? Значи това е супер интересно, защото ние преди няколко дни си го обсъждахме с него. В повечето държави модерната архитектура ще видите само, нали, стъкло или метални панели, нали, супер минималистично. И в същия случай в някакъв момент ще стъпиш на Софийски университет и ще видиш такава по-стара тип френско-италианска архитектура. Австрийска. Да. И ще си кажеш, бре, какъв изящен детайл, много яко, и наблюдаваш такова. И се замислиш, добре, щом това ми носи кеф на душата да го гледам, защо не е навсякъде така? Защото очевидно тези хора, които строят, нямат такава естетика, нямат такава потребност да го направят красиво. И оттам произлизат всичките беди, всичките грозоти, които виждаме навсякъде. Сега, изяйте на Раковска тая сграда на Европейския парламент, дето плеснаха там. То е, не знам как да го нарека, то е туч, който седи сред някакви красиви стари сгради, строени в началото на 20 век. Как не се съобразиха какво е наоколо? Сградата, модерна сграда, къде я слагаш, къде я поставяш? Никой не мисли за тия неща. По-лошо даже. Мисля си, че има някой, който вика, това е много хубаво. На някой това му харесва. Това мене ме плаши. Че има хора, на които това им харесва. Да. Просто така не са свикнали да... Или, понеже много ходят в Дубай, богатите хора. Виждате, навсякъде напляскаха едни такива колички, като на замъка на Аладин. Някакви минарета. Извиняйте, ама ние сме в Европа, нали? Дубай е Дубай. Архитектурни извращения малко. Извращения, обаче той го видя и си каза, много готино тук. Големия тура и аз съм минаренци, така, готино. Добре, в почти всичките си публикации така окарикатурявате образа на българина и като цяло усмивате менталитета на българина. Казвате, че много пътувате, а що се връщате? Защо пак избирате? Защото не мога да живея без простаци.
Просто ми липсва. Имам нужда от простащина, не мога така да... Вдъхновява. Да, наистина. Разбира се, тя е вдъхновяваща и провокираща. Сега, ако си някъде, където всичко е стерилно, чисто, подредено, то какво ще провокира? Да. Тук има много, така да се каже, материал, върху който да мисля и да работя. Има много за подреждане. Точно така, както се казва. И е наистина интересно. Разбира се, не сме ние най-смешният народ в света. Има и други. Въпрос е човек как гледа на тях сега. Марк Твен е живял в Щатите, пък е написал най-смешните неща, които може човек да си представи. Въпросът е, че тук сюжетите са някакси много свързани с нашия бит. Вижте как, да речем, Чудомировия хумор още е така много популярен. Хората харесват много Чудомир, въпреки че той говори, нали, за едни по-затворени патриархални нрави. Но очевидно много не се е променило това, защото продължават да се смеят на тия сюжети. Има един драматичен конфликт вътрешен в българина. Едно много тежко разминаване между това какъв е и какъв иска да бъде. Искате, точно да. Значи, вътре в себе си той е много консервативен, патриархален, затворен, мнителен човек, който на всички съседи гледат с огромно подозрение и си казва, тия нещо тук искат да ме прецакат. Ще се затворя, ще дигна голям довар, няма да ме виждат. Искам да... Не мога да... Съседите са мои врагове. Това е от една страна, което му седи в душичката. От друга страна, сега, това, което влиза особено през социалните мрежи, през интернет, този лъскав западен лайфстайл, той се стреми едновременно и към него. И сега хем, нали, сме тук в Чушкопека и Лютеницата, хем искаме да сме в Инстаграм и в голямата астрология, да си предвидим бъдещето. И това е едно драматично разминаване, което всъщност е в основата на всичките ми книги и всичките пиеси, които пиша. Този конфликт, той е непримирим. Той разкъсва вътрешно българин, защото той не знае, иска и двете да запази, а то не може и двете. Защото те са просто две противоположности. Те са двете крайни точки на палитрата. И това е много интересно. Как всъщност се борят българщината, разбирана обикновенно като някакви материални неща, ракия, баница, кисело мляко, лютеница, чушкопек и онова западното, което също е разбирано като материални неща. Ние възприемаме света много през материалното. Ние не гледаме, нали, духовното, идеите за свобода, да кажем, идеите за демокрация или ренесансовото изкуство. Ние отиваме там и викаме, тук лъскави витрини, много хубаво, искам и аз така. После приказват как си чилваме тук. Чилваме си, да, той като отиде в чужбина, той не влиза в галерията, отива в мола. Те моловете навсякъде по света са едни и същи. Нашите даже не са по-лоши. Те не са лоши. Може би са дори по-хубави. Особено в София. Той отиде там и се натресе в мола и гледат, има ли нещо минус 20, минус 30%. Някаква далаверка. Такава анализа си направихме на България. Все едно влезнахме в обувките на Джеймс Балчер, такова. Да, по-скоро в Ганковото кафене сме. Да, нещо такова сме. Защото аз намирам го повече като Джеймс Балчер, защото тъй като четох репортажи за България. Забележителни репортажи. Така много ми хареса тази книга, уникална е. Да. И той там споменава за българина колко е мнителен, колко негативни характеристики има и в същия момент е много сплотен с хората около него, но все пак не се понасят хората. Да, не може да се обичаме повече. Плюят зад гърба си. Което е удобно. Да. Ми не можем да се обичаме, защото ние не обичаме и себе си. Малко имаме така, не вярваме и на себе си. Затова не вярваме на другите хора. Ако си приятел на всеки, не си на себе си. Да, ама нещо си викаш, как ще му вярвам, ако и той е като мене, какво да му вярвам? Нали, аз се знам какъв съм. И от това недоверие всъщност е това усещане, че всъщност живеем зле. И
затова в социологическите анкети, като ги питат хората щастливи ли сте, 80% от българите казват, че са нещастни. А обективно не сме. Ние сме така да се каже, във всяко едно отношение, в обективните показатели, в обективните мерни единици на щастието, защото между другото има и такива. ООН прави всяка година обективен индекс на щастието, който включва достъп до здравеопазване, до образование, икономическо положение, тия неща. И там сме напред. А пък по щастие сме на едно от последните места. Именно защото според мен не си вярваме. На мен ми се струва, че нещо, защото разминаването Ренесанс, Възраждане, в Възраждането сме изпуснали темата за аза. Ренесансът е толкова фокусиран на личността и на индивида и как ще се развие той. И във Възраждането го има точно това наблягане с образованието и някак си може би имаме някакво изпускане в нашия исторически период, в който да си кажем, ако си оправя, нали, това, което ми е отвътре, може да се харесаме повече едни и други. Това е много интересна теза и вероятно е така, защото наистина много е важно дали една култура е индивидуалистична или колективистична. Аз съм на мнение, че нашата култура е колективистична и от това трупаме само негативи. И индивидуалистичните култури са по-успешни. Защо смятате така? Ами защото в крайна сметка стремежът към щастие не може да бъде колективен. Той винаги е индивидуален. И ако човек осъзнае силата на индивида, той може да допринесе много повече и за обществото. Разбира се, индивидуализъм не разбирам по това да отидеш на един самотен остров, като Робинзон и да се изолираш от всички. Но да инвестираш в индивидуални качества, да развиваш себе си, това ми се струва смислено и то в крайна сметка води и до най-големи ползи за обществото. Защото големите индивидуални победи на човечеството са победи за всички. Те не са само за човека, който ги прави. Нали? Както казва Нил Армстронг, малка стъпка за човека и голяма стъпка за човечеството. Аз смятам, че двете неща до някаква степен, за да е успешно на общество, трябва да се преплитат. Според мен не е, нали, само колективно или само индивидуално. Със сигурност. Смятам, че може да си силна индивидуална личност, ако си взимаш пример от обществото и от колектива, но пък и колектива може да е силен заради индивидуалната личност. Точно така е. Да. Аз мисля, че просто във всеки един момент първо трябва да, разбира се, не до крайности, но човек трябва първо да си помогне на себе си, за да може да помогне на другите. И това е някакъв фундамент. Да, или все пак, ако имам преди, че трябва да сме по-взискателни към себе си и не толкова да разчитаме, че на другите, и се да гледаме навън. Държавата да ни оправи. Да, точно. Някакси, да. под индивидуализъм разбирам да осъзнаеш, че контрола върху живота ти е в самия твои ръце, да. Докато при много от нашите сънародници усещането е, че контролът върху живота им е някъде извън тях. Да. Дали ще е в държавата, дали ще е в съдбата, ние тук много вярваме в съдбата, в зодиите, в Баба Ванга, в което е предсказано, което е много лошо, защото по този начин ти си кажеш, какво сега си давам зорта? Каквото е писано, това ще стане. И ето по този начин ние прехвърляме контрола извън нас и казваме, аз няма да правя нищо. Докато индивидуалистът казва, мен не ме интересува каква зодия съм, какво казала баба ми Ганга, аз ще работя върху себе си, ще инвестирам в себе си, ще ставам все по-добър в това, което правя и по този начин ще допринасям полза за мен, за семейството си, а по този начин и за обществото. Да, ние точно това споменахме на първия ни подкаст, точно говорихме за мисля, че за какво говорихме? За младежката активност и за читалищата. И точно обяснявахме как държавата не обръща много внимание на читалищата.
И Държавата на нищо не обръща. Да, така е. Както разбрахме, тя не обръща внимание на миньорите, не обръща внимание на земеполитите, а всички викат, обърнете ни внимание. Да. Така че ако ние чакаме държавата да ни обърне внимание... Да, точно това няма да казах стане. аз, че трябва да се почне от малкото, за да се стигне до голямото. Ние трябва да си Точно така. инициираме. Да. А и държавата, това сме ние в крайна сметка. Точно, Което да. Най-интересното е, ние сме държавата, но в доста моменти, като дойде някакъв наш проблем на дневен ред, държавата защо не го е направила, защо не го е правила. Но защото чакаме пак някаква Да. външна сила да реши някакъв наш проблем. Това е много погрешно и се вижда, че не работи. И въпреки това на хората така им изнася. Така им е по-лесно. Защото като знаеш, че нали, отговорността не е в тебе, е в някакви външни сили. Сърце. Това може да е породено, защото ние все пак имаме много цветна история, в която от режим на режим вече... Да, ние се оправдаваме с турското робство. Да. Това е вечното оправдание. Турското робство, то ни съсипа. Добре, от тогава минаха 150 години. Да не говорим, че ето, айде сега, като говорим за турското робство, вижте какви хора са се родили по това време. Не сме имали още изобщо никаква държава. Пък тия хора са създали училища, читалища, тия хора са освободили българската църква преди освобождението политическо. Така че, айде стига вече сме супер. В турското робство ние сме постигнали повече, отколкото сега. Да, това ме наведе и на мисъл. Има един френски писател, мисля, че беше Густав Любон. Той психология на топите. Така, значи много ми хареса това как описва. Човека вярва, нали, че държавата е нещо, което е божествено и тя може да му реши всички проблеми. И може би ние сме го схванали такова просто поколенческо и от царско, и от социалистическо време, че държавата, нали, този където отгоре, той ще вземе отговорност, той ще вземе решението. Да, и всъщност прехвърляш решението върху друг, което е удобно. Което е удобно. Бягаш от отговорността. Приятно. А всъщност иронията е, че в крайна сметка това, което не харесваме в държавата, например корупцията, това го споменавате в един от подкастите, в които участвате, ние самите участваме в тази корупция, макар и в по-малка степен. Разбира се. Което... И ето, виждате сега пак да върна на тия 30 000 юнаци, които са мислили. Те, мислите ли, че не харесват корупцията? Или са просто привлечени от нейния пламък като пеперуда към лампа? Те отиват там, защото се надяват на корупцията. Не просто не искат да я премахнат, те разчитат на нея. Добре, понеже нали, подкаста ни е така за по-младите хора, да ги насочим каквото искат да правят, как да го постигнат в живота си. Вие сте работил като много професии, нали? Сега само разказахте за вестника, за телевизията. А какъв е пътя за един млад човек реално да работи, например, в телевизията като сценарист? Какво трябва да направи той? Защото очевидно не е достатъчно, нали, да завърши надпис или... Не, разбира се. Да, това си е специфична работа. Трябва да пише сценарий. Да, но... да може да пише, трябва да може да пише иронично, сатирично и да усеща, така да се каже, актуалните теми от деня. Ние периодично правим, между другото, кастинги за сценаристи и идват различни хора, някои от тях се справят, други не, някои казват, това темпо не може да издържим ние всеки ден. Нормално, не е за всеки тази работа, наистина. Така че има си, така да се каже, набор от качества, които човек изгражда, най-вече с четене. Сега, когато пишеш, преди всичко трябва да си много четящ човек. Трябва да имаш много богата база, данни в главата си, да видиш как са го правили големите майстори. Как е писал Марк Твен, как е писал Хашек, как е писал Джозеф Хелър. Всичките тия неща, без тях не може. А пък по отношение на това, хората могат да станат каквито поискат, стига да имат любопитство към онова, което искат, към професията си и да са готови да положат хиляди часове упорит труд. Точно това, нали, искахме да кажем нещо като мотивация за хората, че те чакат, че като завършат едно образование и нещата са в кърпа вързани. Да, ще до 10 души да им предлагат работа, да ги дърпат. 10 ела при мене, да. Не, той ще трябва да... Не е така. Не е така, лови.
Уви, не е Реално така. много интересно каква е позицията ви за висшето образование, защото в последните години е много така разпространено, хората си мислят, че могат да станат предприемачи, си стартират някакъв бизнес и нямат нужда от образование. Ами... Всеки да е предприемач. Сега аз не знам предприемачите доколко са образовани. И какво точно то зависи и какво предприемаш. Сега, ако си предприемач в сферата на, как да кажа, на търговията, пак трябва да имаш някакви базови познания за света. Образованието в никакъв случай няма да навреди. Не е излишно въобще. Каквито и таланти да имаш, образованието може само да ги надгради и да помогне. Само да не записваш така колкото да има. Сега, тук нали, в България не е нормално да има 50 университета на 6 милиона българи. Просто някои от тях очевидно са просто някакви фабрики за пари, да взимат парите на студентите и да им дават едни дипломи, срещу които те, за съжаление, не получават почти нищо. Но все още, мога да ви кажа и го твърдя със сигурност, има добри специалности в някои университети, които си заслужават времето. Да, нека да кажем и за другата крайност. Да. Нали, че в съвременния свят реално сега менталитетът е такъв, че всеки гледа да се продаде, да се самоизтъкне и реално дали е необходимо човек да е по-скромен, защото вие сам, нали, на майтап или не, казахте за вашата телевизия, че е партийна кабеларка. Това беше много забавно според мен. Забавно е, да. Да. И такава скромност малко рядко се среща, нали, сега. И доколко е важно, нали, човек да се държи по-нормално или да се самоизтъква себе си постоянно, да гледа, да покаже колко може и всичко. Винаги е по-добре човек да се държи нормално. Почне да се държи малко ненормално, той стряска хората. Но, разбира се, пък ако имаш някакви качества и никой не разбере за тях, също не е добре. Трябва да имаш някакъв подход, по който да умееш да покажеш на хората кой си ти, какво представляваш, какъв можеш да бъдеш. И тук наистина този въпрос е много деликатен и сложен, защото къде е границата между това аз да покажа какво мога и нескромността. Как хем да бъда скромен, хем пък да разберат хората за моите умения. Не мога да дам тук еднозначен съвет. Това нещо като някакъв баланс. Покажеш кой съм, нали, какво мога и така и така. И се малко някакъв. Важно е да показваш кой си и какво можеш пред онзи, който се интересува от това. А не навсякъде. Сега да седнеш кафенето, да почнеш да спреш кой си и какво можеш и да си жив и здрав, никой няма да те слуша. Трябва малко самоирония. Винаги. Самоиронията винаги помага. Да не говорим, че тя е и много добър щит, когато те нападат. Ако ти обърнеш веднага нещата самоиронично, опонента губи оръжието си. Да не говорим, че някои хора, нали, така се случва, че съвсем като направят нещо, трябва веднага да се пусне във Фейсбук, защото иначе все едно не са го направили. Все едно не се е случило. Да, то не се е случило това нещо и трябва всички да знаят моментално, което е в някои случаи прекалено, може би. Прекалено, но то може би е заложено в природата. Нали? Кокошката като снесе яйце, почва да коткодяка веднага. Тя се съобщава. Това беше много добър пример. И пиленцата от Монако, все пак трябва да... Към тях вода разговора. Все пак малко да покажем и къде сме. Да покажем класа. Да. Не сме случайни хора. Да, малко това е различна тема, но исках още от началото да ви задам този въпрос, който предполагам, че по никоя медия, където ви покарат, няма да ви го зададат. Я да видим. Кой ще той незадаван въпрос? Защото, защото малко звучи се едно, ще уронва престижа, но... Стига, ще се опитам. Директно. Историята е, че преди няколко седмици говорих по едно българско национално радио, такова уважавано, нали? Не беше дълго, за 5 минути имаха разговор, имаха готов сценарий сякаш и реално те ми зададаха въпроси за точно нещата, които те искаха да чуят за целта на предаването
И аз предварително знаех въпросите, нали, това може би е нормално. Не е нормално. И не знам. Трябва да ги знаеш предварително. Ами, не знам, пратиха ми ги, викам, добре, какво да правя сега, ще трябва да измисля нещо, значи, по-креативно. Да. И реално аз даже бях измислила някакво решение на проблема, но някакси те не ми дадаха възможност да го кажа и аз така безпомощно слушах до края на предаването как оставиха въпроса отворен и почувствах едно огромно неудовлетворение от тая работа. Да. И се чудя дали целта на телевизиите въобще е да наблъскат възможно най-много теми в някакво малко време, защото всички сме чували, нали, фразата нямаме време, времето ни притиска, някакви такива неща. И реално не им е интереса да стигнат до същината, ами да просто да ги загатнат, за да ги гледат, нали, хората. И как това се връзва с вашата работа като водещ, нали? Търсите ли същината на проблема по някакъв начин? И въобще как се намира баланса между всичките теми? Мен времето никога не ме притиска. Защото аз дори смятам за невъзпитано да поканиш някой да му викаш, времето ме притиска. По-бързо. Когато си казал. За какво го каниш тогава? Когато каниш някого, той трябва да ти е интересен, да искаш да научиш нещо от него и чрез екрана и зрителите да научат нещо от този човек. Да има някакъв смисъл, някаква цел в разговора. Нещо да се случи, което те до сега не знаят. А не да го претупаш за 5 минути, айде следващия. Тази мода в телевизиите е малумна. И тя не води до никакъв добър продукт. Тя води до едни глупави, безсмислени разговори. В крайна сметка, сега айде ти тук кажи и винаги, понеже не се и готвят много добре повечето водещи, той има да разговаря с един лекар, с един актьор, с един политик и с един общественик и той не знае какво да ги пита. И вече в някаква безпомощност се стига до как сте у вас, жената, децата, как са. Затова ли си го поканят? Аз се готвя много сериозно за всяко едно интервю. Всъщност, основната ми работа е в това, да се подготвя за интервютата, които имам да проведа днес. Аз много добре трябва да знам кой стои зад мен, кой стои срещу мен. Много добре трябва да знам цялата информация, която е събрана с помощта на моите колеги от екип гости. Какъв е този човек, какво го вълнува, кои са неговите идеи и да стрелям в тях и да търся в него онова, което би било интересно не само за мен, но и на зрителите и смятам за абсолютно провален разговор, от който не съм научил нищо. Ако от един разговор не съм научил нищо, значи аз съм се провалил като интервюиращ. Това е моят стандарт, който съм си изградил с годините. Ето сега, да речем, каниш някой какъвто и да е, няма значение, може да каниш учен или може да каниш политик, но ти трябва да намериш онова, което никой не го е питал до сега и там да стреляш и там да търсиш онова, което той пък никога може би не е казвал. Да. Това е много точно. Разбирам твоето разочарование и аз го споделям. Аз не мога да гледам такива предавания, в които се скача от тема на тема, като пчеличка върху цветя. Това не е журналистика. Това няма нищо общо с професията. Точно така. И аз това се чудя дали по принцип, защото нали, има хора, които искат да станат журналисти реално. Да. И самата идея на професията е да се разискват актуални теми и да се стига до същината на нещата и да се научава нещо ново. А това нали, с извинения за израза да си чешат езиците, просто точно това, да. Просто не искат да влизат в дълбочина, а пък и не са подготвени за това. Да, може би. Сега, давай. И сега към следващата тема. Следващата тема просто се завърта. Да, точно. Ама като имаш един сутрешен блок, имаш 10 минути да интервюраш даден политик, ние сега тук имаме 1 час да влезем в колкото искаме теми, как за 10 минути се очаква да влезеш в същината? Не може 10 минути да е едно интервю. Какво за 10 минути? Ти докато кажеш добро утро, те тия 10 минути са минали. Как 10 минути? И накрая какво ще разбере? Да не говорим, че те си идват и политиците с заучените неща. Те си ги изпяват, ония задава 3 въпроса и довиждане.
И нито има полза от това интервюиращия, нито има полза от това самия политик, а най-малко полза от това има зрителя, който гледа и казва, добре, това какво беше? Запълвате на програма. Това какво беше? Това е пълнеж. Това няма нищо в него. Това е фураж. Да чуеш по някаква актуална, тежка тема за дискусия, чуваше до средата и не си разбрал какво се случва. Или това, което мене ме вбесява, тия следизборни студия. Хората чакат нещо да чуят. Те поканили 6 събеседници. Почне един и едно изречение. Чакайте, имаме включване от Централната избирателна. Той ние сме тук 6. На средата го прекъсне, включват Централната избирателна. Имаме включване от Централната избирателна. Да. Благодаря. Минава това, довършете си вие изречението, Аня каже още 2 думи. Момент! Дойде, еди кой си, трябва да видим какво ще каже. Пак го прекъсна. По 60 пъти ги прекъснат, през това време някаква клета репортерка реди на някакво такова виртуално табло, евентуалните конфигурации на възможните, кой може да състави правителство. Имаше една на последните избори, тя състави към 80 правителства за вече. Тоя, може и тоя. И сега на всичките комбинации. Неща, което са, да, и какво... Виж сега, погледнато всяка партия може да се коля с всяка партия. Добре, защо трябва да ми губите времето да ми го показвате? Па и с картинки, там и цветничко, сини столчета, червени столчета, жълти столчета, така. Да ни е хубаво. Да е приятничко. Да. И реално след всичко това казано, има ли надежда за тия професии? Може ли някой, който наистина иска да работи това, което е в същността на професията, да намери къде да го работи в България? Нали? Не. Да, абсолютно. Да. Затова сме ние тук. Разбира се. Да. В крайна сметка ще трябва ние по някакъв начин да се борим с тия клишета и стереотипи, макар че те са много жилави, много упорити, трудно е, но в крайна сметка не ни чака лесно бъдеще. Не искам да ви давам някакъв фалшив оптимизъм. Не го очакваме. Да. Не го очакваме, да. Цветенце, розички ще е супер. Предстои ви, както е казал Чърчил, Между кръв, другото, пот и сълзи. Точно затова ви поканихме и вас, искахме точно вас, защото нали, няма да ни кажете някакви клишета, дето вече сме ги чували от всички. Да, добре. Така че... Повече от всичко мразя клишетата, защото клишето издава мързелива мисъл. Нали? Човек, който го мързи, той се опира на клишетата, защото просто не му се мисли. Имах един познат, който знаеше над 300 български поговорки. И за всяка ситуация той имаше готова поговорка. Също му беше много лесно да общува, защото той е готов. Каквото да стане, той има някаква и тя звучи някакси мъдро и уместно винаги. Стара келтска поговорка. Да, и винаги точно на място ги казва. Това си е също талант. Но не мисли, не му се налага да мисли, защото има поговорки всякакви. Той човек имаше всякакви такива поговорки. И един ден сме в една компания, той там с приятелката си, която се напи безобразно. И започна да се държи много грубо, отвратително и знаете, човек се чувства неудобно. Как се напие, да. Се напи и тя почна и да го обижда, говори някакви неща. Стана много тягостно и за всички, и аз мълча, обаче го гледам. И си викам, го видя сега това. Каква поговорка ще ситуация? Аз сега да го видя. Този път вече няма да може да се измъкне. И тя крещя там, обижда го това. Той така усмихна се. Той е добричък много. Усмихна се така леко виновно и каза: пияна жена, весел креват. И тогава се казах: ти си майстор, защото тази ситуация излезе с голяма. Винаги включване. Да. Как бихте се описали, ако игнорирате всичко, с което се занимавате? Тоест, да, занимавате се с писане, актьорство и така нататък, но ако това бъде премахнато, как бихте се описали като човек? Има един герой на Кърт Вонегът, който се казва Килгор Траут. И Килгор Траут в един от романите казва: когато умра, искам на надгробната ми плоча да пише: той се опитваше. Това е и добро. Добро, да. Говорихме си, че искаме да завършим подкаста с вас специално.
С това да питаме какво бихте публикували в момента във Фейсбук. Ако трябваше сега да излезе... Бихте ли ни Да. околичили така? Както си трябва. Бих казал, че ми беше изключително приятно да разговарям с вас. Когато идвах, си казвах, какъв ли ще е то разговор? Какви са тия хора? Аз не ги познавам, които съм срещал. Дали ще са се подготвили или ще карат като пчелички, да ще скачат от тема в тема и ще ни притиска времето. И съм изключително приятно изненадан. И ми беше наистина приятно. И ако пак ме поканите, ще дойда отново, защото мисля, че останаха още теми, по които можем да разговаряме. А какво си взел от дискусията тук? Защото ти каза точно това. Трябва да мине известно време, за да кажа. Утре ще знам със сигурност какво съм взел, но това ще са може би отделни фрази, отделни ваши въпроси, които в момента си казвам защо точно това ме питат, какво точно ги интересува. Защото вие сте много различни от мене, различни сте и помежду си. Всеки човек го интересува нещо специфично. И това е нещо, върху което ще мисля в следващите дни. Благодари сме, че ще мислите за нас. Да. Ви правя комплимент, това е. Така, тъй като ние на миналия ни епизод си казахме кой бихме искали да поканим. Вие, например, кой бихте поканили на точно такъв подкаст? Прехвърляте щафета, така Да. се казва. Да, точно. Да. Някоя интересна личност, която мислите, че наистина може да... Има много, много интересни личности. Зависи наистина какво търсите. Аз не знам какво търсите и не знам защо сте ме поканили мене. Автентичност, Да, може би. автентични хора има много. Но не мога да ви препоръчам някой, който ще бъде интересен за вас, защото мога да ви кажа кои на мен са ми били интересни в моите интервюта. Така че тук ще така деликатно ще избегна да ви дам съвет. Да. Ако ми позволите. Да, абсолютно. Наистина, да. вас, поне аз исках много да ви поканим, точно защото сте работили много различни неща. И имате много опит с всичко. И въобще много ми е... Дано моят опит по някакъв начин да ви бъде полезен. Да, наистина. И много ми е мило, че така, нали, дойдохте сред една групичка от никому неизвестни ученици почти. Аз най-много обичам в такива групички да общувам, защото от всеки човек може да се научи нещо, стига да си достатъчно любопитен и да слушаш какво ти говори. Защото има много хора, вие ще видите и тези, които идват, има някои, които не излизат от монолога си. Независимо какво ги питате, те си карат там, каквото си научили, каквото си знаят. Предполагам, че ще се сблъсквате и с такива хора. Това са най-тежките интервюта. Ти го питаш нещо, той върви там, каквото си е наумил. Надяваме се това да не е било тежко интервю. За мен беше много приятно. Супер. Ами ще ви поканим отново, когато новата сграда на тротуара стане готова. Нова сграда ще има. Да, нова сграда. Вместим се. Разширяваме Народното читалище. Чудесно. Да. Това е чудесно. Ето, такива новини искам да чувам. А вие бяхте ли чували реално за читалището преди да дойдете? Не. Ага, Нищо не знам за него. Е много хубаво, Да. че въпреки това, нали? И ако сега се надявам повече хора да научат. Надяваме се. Това е част от целите ни. Да. Понеже, нали, това е едно място, което така насърчава на младите труда по някакъв начин. Това е една репетиционна, тук се записват и музика, и подкасти като нашия. Чудесно. Това е много хубаво да има такива пространства, в които да може свободно да правите това, което ви идва отвътре. И, не знам, може би Ами това можем да приключваме. Благодарим много за Много участието. благодаря. И аз благодаря. Много беше яко. Чакай, някой трябва да плесне с ръце. Да си го маркирам. Как беше?